Sandanski, a beautiful small town in southwest Bulgaria, just 20 minutes away from the Greek border. Its mineral springs have been a tourist destination since Byzantine times. Nowadays, it is also a shopping oasis with low prices and quality goods. Let's see who visits this place and why. Разумно, кем гърци. Да. Не знам, 50% кем гърци тук на София. Да, ясно. И забелязваш, че имат специални тарифи и така нататък. Забелязваш също така, че повече от тях са пенсионери. Това се случва често, казваш, мисъл, идват, почиват с автобусите. Един-два дена идват по един-два автобуса. Защото в Гърция сега е пусната много китайска стока, която е на много по-ниска цена. И правят страшни намаления, които са доста по-евтини от български. А преди имало интерес? Ами преди, да, определено. Ако в Гърция един костюм е струвал 200 евро, тук струваше, да кажем, 80. В близките 2-3 години просто и продължава да спадат. Особено в последните 3 месеца, примерно, забелязали ли сте това? Последните 3 месеца, да. Да, Да. И в момента не разчитаме нито на гърци, нито на македонци, разчитаме на 100% на българи. Да. Българският клиент е най-добрият за момента. Купуват ли гърците изкуство от България, от Сандански? Ами, купуват. Определено имат интерес към изкуството, но по-скоро към по-древното, по-ювелирното изкуство и към сувенири. Εγώ έρχομαι γιατί δουλεύω εδώ πέρα, δουλειά. Какво казва? Работи тук. Да? И пазаруват. Идват по принцип, защото тук е по-ефтино. Момчето работи тук. Това е свързано коли. Да. Окей, мерси.